Местният великотърновски диджей Пламен Димитров, познат като DJ Phoenix Movement, радва своите почитатели като пуска тракове от вкъщи и забавлява зрителите в социалните мрежи, като спазва пълна карантина заради COVID-19. Пламен имаше доста участие в чужбина и софийски клубове, но към момента, както всички хора на изкуството и най-вече музиката, са си прекратили участията.